часа до 18. Хубава вечер от Токудабанк. Комисията за енергийно водно регулиране определи цената на природния газ за март. На заседанието си днес тя определи суровината да се продава на вътрешния пазар за 106,74 стотинки за мегаватт час, без цени за достъп, пренос, актив и ДДС. Това е цената, която тази сутрин Булгаргаз внесе като предложение преди заседанието на комисията и е с малко над 14% по-ниска от тази през февруари. В съобщение комисията посочва, че в ценовия микс участва както азерския газ, който осигурява 1/3 в потреблението в страната, но също и цената на нагнетения скъп газ в хранилището в Чирен, а също и осигурение за март газ чрез търгове с два доставчика. Днес Министерският съвет одобри допълнителни финансови средства към вече определената план-сметка за провеждането на изборите през април. Тя се допълни с 6 444 735 лева за техническо осигуряване на видеозаснемането и видеонаблюдението след края на изборния ден. Това съобщи на брифинг на Министерския съвет служебния министър на електронното управление Георги Тодоров. На 3 февруари служебното правителство одобри план-сметката, която е в размер на 87 милиона и 700 хиляди лева за осъществяване на дейностите, свързани с провеждането на предстоящите избори за народни представители на 2 април. Началника на гарата Кларис е бил арестуван и подведен под отговорност във връзка с сблъсъка на два влака, който отне живота на 40 души по последни данни. Това съобщава гръцки вестник Атинерини, цитиран от БТА. Обвиненията, които могат да му бъдат повдигнати, са за нарушаване на безопасността на движението, довело до смърт, което представлява тежко умишлено престъпление. Наказанието, което заплашва началника на гарата в Лариса, може да бъде лишаване от свобода от 10 години до живот. Междувременно гръцки министър на транспорта Костас Карамалис обяви, че подава оставката си след влаковата катастрофа в Централна Гърция. Той каза в изявление, че оставката е негов дълг и най-малкото, което може да направи, за да почете паметта на жертвите, добавяйки, че поема отговорността за дългогодишните провали на държавата. Парламента на Финландия прие днес закона, който позволява на страната да стане член на Западния военен съюз НАТО, съобщи агенция Reuters, като се позова на официалните резултати от гласуването. Това става преди Турция и Унгария да са дали своето одобрение за присъединяването на Финландия към Алианса. В отговор на нахлуването на Русия в Украина, Финландия избра през май миналата година тясно военно сближаване с НАТО, като кандидатства да се присъедини към блока, а не да разчита единствено на собствените си въоръжени сили за защитата на дългата 1300 км съвместна граница с Русия. Утре ще бъде облачно и мъгливо на много места, главно в Западна България, вечерта и през нощта също петък и в централната част на страната ще има слаби валежи от дъжд. Максималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса, в София около 6, в Пловдив 8, в Варна и Бургас около 7. На автомагистрала Тракия бъдете внимателни при 20 км в посока Бургас. Там движението е с една лента заради извършване на ремонтни дейности. Ограничени са аварийната и активната лента, като движението се извършва по изпреварващата лента. Между 346 и 349 км в посока София също трябва да бъдете внимателни и там има частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Скоростта е ограничена до 70 км в час. На автомагистрала Марица движението от 27 до 29 км в дясното платно в посока Капитан Андреево и от 29 до 31 км в лявото платно в посока София се извършва само по изпреварващата лента поради влошено състояние на пътната настилка. Участъкът е сигнализиран с пътни знаци и е